саплинга. Изпросихме си ги, буквално. Рейджо отива на спална, плиз, нема ли някой саплинг, бе? Сега на такова чата, ето. Специални поздрави за мистер Ахмед. Да. Наистина. Той ни даде саплинги най-щедро. Между другото, голда ще го такова да се изпече. Вижни, искам да ме братле, виж тук малко джиджи. Ще го. И дълм. Да, тякото прасе. Да. Жалко, че не мога да го мога. Ето пич не даде саплинги. Мерси пич, да си жив и здрав, да станеш все толкова. Надяваме се някой ден в далечното бъдеще. Ти съпортни до него, аз ще съпортни до тебе, чули? Добре. What the fuck? На неговия остров е супер голям и има зомбита, бързо тъпва са. Fight the zombies, помага му, XP, дигна левел, има платен флеш. Ацепт. Явно ви има острова. What the fuck? Виждаш ли? Бати острова! И тук имаш сигурно 20 зомбита, човек. Бати звера! Да, Омага! обаче, за какво има, what the fuck, за какво има това редстон блокове тук, за какво само? Еми за кев, бе. Два. Това, дами и господа, означава да си развит на Skyblock. Мале, погледни му острова, човек, what the fuck? О, има и шлем. Плиз, стойте тук, защото има много зомбита. Ми да, няма да е зле. Що? Аз ще остана тук да трепа зомбита, ако се спалнат. О, човек, виж малко. Гледаш ли ма? Да. Чакай малко. Гледай сега. Не си знал. Отдело човек, скочих на блок и като се обозил, скочих супер много. Бра. И като паднах, ме наби демидж. И верно е! Вярно е. Да. Танква. Какво е тънква? Танква. О, има и ферма за граве. Тук по това. Гледай. Гледай го тия бахти удия. Крипър! И спайдър. Къде бе? Това е! What the fuck, аз имам ни бия! И вещица! Уй, човек, тук има вещица! Пак отрови ма! Вещицата ма отрови! Паците му нападнаха! Помощ! Биги! Пиши хом. Тък му да напиша какво ми умря. Какви ми имаш? Аз съм хом. Поне на нашия остров е усвитен. What the fuck? Взех 3,80 и за такова, що? Скелетон! Ти там аз съм нямаш в хома вече. Ти там фарми айтеми, бе. Аз ще скрия за голда. Убихме Уича и взехме такова захар. Взели голда, бе? Вълна? Да. Не успях. Взели? Защото гледам, че го няма. Мистер Ахмед бе взривен от Крипър. Да, взел си го. 4! Ти взел 4! Да, толкова имаше. Сигурно. Я чекам малко.
пак ти острова е това? Да, на том се развито. Да, Ама много гално, че си го е осветил с много молове с спамва. Той трябва да си направи така платформичка, дето е само на нея. Не, той нарочно не е осветил, той е написал в чата, че нарочно не е осветил да се спамват зомбите и такива работи. Ма да си направи платформа. Да, наистина е хубава идея, но... Ма да не се обижда, ама това не е много умна идея да си е просто така острово. Не, хубаво е много скайблока. Да бе, знам, обаче за това, за това, Тия каменния меч, брадва и кирка са мои, аз ще се фърлям. Джеронимо! Имаме вече още една книга и още един зъб. Само как звучи? Зъб не. Не, още една книга, още един зъб. Я чакам малко. Виж сега малко. Какво ще кажеш? Да, наистина. Аре, саплинг, падай. Няма да чакам цял живот. Буквално няма да чакам цял живот. Чупи. Куки, дрон. Какво е това дронето? Мистър Ахмед бе застрелян от скелетън. Това му не е хубавото наистина, защото те само го убиват мобовете. Може да си направи някаква къщичка или някаква ограда там, дето по принцип да си стои да си крафтва глупости, като иска да се бие с мобове, тогава излиза. Знаеш, че и ние може да си направим такава платформа. Може, ама от дърво ли? Да, защото дървото ни е най-много. Еми, според мен от тази сроша е по-добре, защото си имаме безкрайка. Взе го спокойно в мене. Ама, аре да видим, да ни паднат цаплинги, колко тогава. Защото май пак ще трябва да просим. Не, бе, имаме два саплинга тук. What the fuck? Гледай малко. Паркур. Да. Паркур. Иш ли да дадеш това дърво, аз да правя платформата, да ти прави нещо друго? Добре, обаче платформата я прави, например, нататък или нататък? Всичко. Не, нататък. Цялото дърво обработвам, нали? Да, ами аз в мене имам 7. Бе, имаме 4 стака и 4. Направи го нататък. Ама ние направи някаква така скъща ми пътечка, нали? И там някакво пространство и го огради това с огради. Добре. Тук пътечката 2 блока ли да бъде? Да, 2 блока, може би. Трябва да е по-далечко обаче от нашия остров, защото... Напред горе-долу 10 или 12 или... Напред 12 блока нататък. Сега, например, тук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Да, и сега от тук нататък дърво. И сега виж, от тук ще е така, нали, тук ще бъде 2 каблстоун и другото това, нали, да е с Ама това го направи голямо 15 на 15. Или 10 на 10. Ти си решаваш. Значи 15 на 15. 10 на 10 ли? Да. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, Да ти 3, помогна ли? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Това няма смисъл да го броя всъщност. И добре хора, това беше от нас. Предполагам следващия епизод платформата ще